Оказва се, че брутното богатство на домакинствата в България расте и за първи път надхвърля 1 трилион лева. Сега ние продължаваме. Брутното богатство на домакинствата в България за първи път надхвърли 1 трилион лева, според данни на експертният клуб за икономика и политика, а БНБ пък отчете, че всеки ден един българин става милионер на влог в банка. Формално изпълняваме критериите за еврозоната. Защо казвате, че е в риск? Защото в Брюксел могат да четат числа. Те ще попитат същия въпрос, който аз питам. Как ще вдигнете приходите от ДДС с 30% повече да съберете? Това са 6 милиарда повече само от ДДС. 25-та спрямо 24-та. Това е въпросът, на който ако някой може да ми отговори, аз ще кажа, този бюджет отговаря на критериите за еврозоната. Господин Хампарцумян, от данните излиза, че българинът е богат, така ли? Сега, когато кажем българин е богат, моментално обобщаваме и няма да е вярно. Да кажем състоятелни хора, имаме повече, защото икономиката расте, 60% от нея е в частни ръце, не всички зависят от държавни поръчки и усвояване на европейски средства, т.е. те си произвеждат. Законът, който ни задължава да влезем на 3% дефицит, изисква вътре да се правят манипулации с бюджета или както го нарекох фалшив бюджет, защото трябва да се влезе в тези 3%. И за това има голяма разлика между бюджета на касова основа. Това, което са прехвърляни години наред, особено капиталовите разходи, пишат ги на едното место, прехвърлят на другото, пишат на общините едни пари, разплащат съвсем малко, другите се прехвърлят, взимат пари от енергийните дружества. Сиреч това отношение с Василев е бил истински фокус. Но като се сложи чертата, 18 милиарда ги няма. Ако направите сравнение между инфлацията, която отчитане си и това, което би трябвало да имате, за да може да ви излезе аритметиката и да отчетете 14% ръст на приходите, разликата е в пъти. Това се прави единствено, за да може да бъде покрит така наречен инфлационен критерий. И за съжаление в ЕЦБ са абсолютно наясно с тази работа. Те са наясно с проблемите около покриването на дефицита и според мен, ако вземат неразумното решение България наистина да бъде присъединена към еврозоната, това ще бъде един ужасен негатив, както за нас, така и за страните от другата страна. Един съюз, който отдавна е изгубил икономическата си логика, не може да укрепите цял, освен чрез подаване на семки и бомбонки на така наречените елити, онези, от които зависи запазването на целостта на този съюз. Става дума на правителства, управлението на централните банки. Смисъла от другата страна или фундаменталният смисъл, това е възможността да осигурите инструмент за политически натиск. Въпросът е, че от Европейския съюз може да излезете, от еврозоната не можете. Да. И второто нещо е, че когато решат да ви санкционират, могат да ви санкционират буквално от днес за утре. Това е причината, поради която такива страни като Унгария, Чехия, ако щете съседна Румъния, нямат никакво намерение да влизат в еврозоната, защото те прекрасно си дават сметка, че икономическият смисъл е около нулата, а чисто политически от еврозоната носят само, търпят само щета. Лъгаме, лъгате, лъгани, лъгави. Лъгаби ТВ. Водещи прости едни и същи гости, социолози в наведени пози. Киряк Стефчо не иска левче, иска евро и да бъде шефче. Нищо, че му личи, че е кръгла нула. Зор му е да се снима с Урсула. 3% дефицит са постигнати с увеличение на ДДС приходите с 30%. 25-та спрямо 24-та. Абсолютно нереалистично. Нормалното е, може би, 12-13% да се вдигнат приходите. Ако бюджетът беше нормален, ние щяхме го подкрепим. Ма това, което ни се предлага, е в много отношения по-лошо от бюджета на служебния кабинет на другата госпожа Петкова. Защо трябва да бързаме? Защо 1 януари 2026 година, при условие, че в договора за присъединяване няма фиксирана дата? Договора за присъединяване ясно пише в момента, в който изпълним условията. Вече сме ги изпълнили. Обърнете внимание как активираха 40 юристи, без разбира се да посочат имена, конкретни тези, аргументи юридически. Това, което тези хора казаха, е вярно. Не може да се коментира въпроса за приемане на еврото, тъй като наистина е уреден още при присъединяването ни. Участието във Валутния съюз в продължение на 2 години е едно от 4
условия, за да се бъде приета държава членка в еврозоната. Нас никой не ни попита на времето през 2020 година, когато министъра на финансите направи съответното заявление и поиска България да бъде включена в валутно-курсовия механизъм 2. Ако бяхме направили референдум преди да подпишеме този договор, този референдум би имал смисъл. Това направи Дания преди да подпише Маастрихтския договор и по този начин си извоюва отделно условия за нея. От тези 4 критерия, така наречените, които сега ще видим и на 4 юни на конвергентния доклад, едно от тях обаче е доброволно. Дали влизаш в чакалнята? Ако решиш да не влезеш в чакалнята в определен момент, държавата ти може да изчака. В този момент също можеш да сложиш референдум на масата и да кажеш, искате ли да изчакаме? Защото това зависи от държавата членка и това направи Швеция. Обаче, ако си подписал договора с това условие, ако си влязъл в чакалнята, оттам нататък нещата стават автоматични. Ние в момента реално рисуваме. Рисуваме приходи, които няма как да съберем, а няма как да ги съберем поради простата причина, че икономическата активност постепенно намалява. Индустриалното производство от началото на 23-та година до сега намалява постоянно. Не може да имате влошаваща се икономическа активност в сектора на производството и да поддържате един добър темп на брутния вътрешен продукт, камо ли пък събираемост в данъчните приходи. Те са като скачени съдове. Всяка страна, която между другото си е фризирала данните преди да влезе, след това има проблеми. Франция, за която споменахме, преди да влезе в еврозоната, за да могат да си нагодят нещата с дефицита, рисуват едни съчинени приходи, които са всъщност отложени и влизат в касичката малко по-късно, но тогава успяват да покрият критериите. Министерството на финансите, даже сутринта разговаря с госпожа Петкова и казах, аз няма да подкрепя нищо нечестно към България. Как са прехвърляни пари от енергийни дружества, само за да покажем на Брюксел, че сме тези 3%. Но вие подкрепяте тези бюджети. Моля? Вие подкрепяте тези бюджети. Я подкрепя глобката. Искам да опровергая категорично лъжи във връзка с влизането ни в еврозоната и във връзка с банката. Първа лъжа, която се говори. Едва ли не, нашите резерви, които са в БНБ, ще бъдат дадени Европейската централна банка и даже се говори, че загубите на Европейската централна банка ще бъдат покрити с български пари. Пълна лъжа. Това, което ще се случи, е с влизането ни в еврозоната, БНБ ще инвестира в капитала на Европейската централна банка 900 милиона. Не милиарди, не десетки милиарди, 900 милиона. Това е капитала, който ние реално ставаме инвеститор в Европейската централна банка и когато тя има печалби в бъдеще, ние ще получаваме печалбите пропорционално на нашата вноска. И както господин Петков казва, да сме в сърцето на Европа. А еврозоната е сърцето на Европа. Там са Франция, Германия, Италия, най-развитите държави. И ние искаме да бъдем там. Да не бъдем на втората скорост, да не бъдем в периферията, а да бъдем там, където се взимат решенията. От вчера и Европейската централна банка, и комисията, разбирам от премиера Желязков, че още веднага са се обадили на мен, на Теменужка Петкова, защото хората в Брюксел и нашите европейски столици наблюдават изключително внимателно този процес. Защото България е тази, която иска да бъде присъединена в еврозоната, както беше направено и с Шенген, и да стане наистина пълноправен член. И затова Народното събрание по най-бързия начин трябва да отхвърли този референдум. По отношение на еврото, личното ви мнение, какво е за или против? И ако е за, от кога е за? Ако някой дължи отговори на българският народ за еврото, това са тези, които подадаха искане за извънреден конвергентен доклад, за които готовността ни за еврозоната се изчерпва с реклама и техническата подготовка на пощи и банки да отменят валута, които забравиха за хората с тежки социални проблеми, особено уязвими към всеки ценови скок. А такива са голяма част от българските граждани. И вие обърнахте ли внимание, че управляващите говорят за мерки в бъдещето? Тоест, те ще ни защитават от евентуални ценови шокове след приемане на еврото. Всички говорят след приемане на еврото. Но опитът от други държави, не казвам всички, от други държави, приели еврото, сочи, че
още с обявяването на конвергентния доклад започва устойчив ръст на цените, особено на услугите в националната валута. Изключителната активност на правителството, на управляващите въобще, на определени партии в Народното събрание, тази почти истерична кампания да се заглуши всеки глас, който е против еврото, вероятно има своето обяснение. Аз си мисля, че то идва от съзнаването на много тежкото финансово състояние, в което се намира България. Този валутно-курсов механизъм е доброволен. Ето и това също не е обяснявано никога на българските граждани. Той е уреден с една специална резолюция от 2006 година и в последствие споразумение между Европейската централна банка и националните банки на държавите, които са в еврозоната, съответно тези, които ще се включат допълнително. И всяка държава членка може да се откаже от членството си в валутния механизъм. Това можем да направим и ние днес и сега. Което ще означава, че ние се отказваме да изпълним едно от условията и няма как да стъпим в еврозоната. Конституцията казва, вие не може да противоречите на един вече сключен международен договор. Ние не противоречим. Щеше да бъде противоречие, ако бяхме казали, попитали хората, искате ли България да е член на еврозоната или не искате. Такъв въпрос не може да има, защото той фигурира в договора ни. Ние трябва да станем член. Но там никъде не се казва кога. И ние за това питаме, кога искате да стане? Искате ли сега, искате ли след 10 години, искате ли след 20 години? В това няма нищо противоконституционно. И всъщност хората, които унищожиха тези референдуми най-напред на Възраждане преди 2 години и сега това искане на президента Радев, всъщност те потъпкват законността и те правят така, че хората вече тотално губят вяра, че управляващите имат някакво уважение към законите. Нямат. Първо за клуба на богатите трябва да кажем, че примерно Дания и Швеция са по-богати от средното за еврозоната, но те са извън еврозоната. Така че може много да си говорим за това кой е богат и кой не е. Второ, като говорим за приемане в клуба, трябва да направим едно уточнение, че ние ще бъдем прияти като втора категория в този клуб. Каква е разликата? Значи в еврозоната, специално в Европейска централна банка, има 2 групи страни, които гласуват. Най-богатите 5 имат 4 гласа. Общо гласовете в Европейска централна банка са 15. Тоест, останалите страни си споделят 11 гласа. Сам разбирате, че при 21 страни, колкото ще стане бройката, когато ние влезем в еврозоната, не дай Боже, като изключително тези 5 страни, които са с 4 гласа, останалите ще трябва да си разделят останалите 11. И те ги разделят на ротационен принцип, което означава, че ние ще участваме в една част, малко повече от половината от вземането на решенията. Тоест и тук имаме Европа на 2 скорости. Разбира се, ние вече имаме еврозоната, работи на 2 скорости. При вземането на решения, страните, които са във втора група, и само още нещо трябва да уточним, че ние сме във втора група, защото няма трета. Те имайте предвид, че в момента, в който след нас евентуално се присъедини още някоя страна и страните станат 22, тогава вече делението ще бъде на 3 групи и ние автоматично отиваме в третата, като страната с най-малката икономика. И понеже гласуването е на ротационен принцип, ние ще участваме грубо в един от 3 гласувания в Европейска централна банка. Този въпрос е решен с международния договор отдавна, в който ние сме съгласили да въведем еврото. И тук е играта на президента Радев с датата. От една страна той цели да е все пак за еврозоната, а от друга страна иска да си играе с страховете на хората, да си играе с политическите партии, които са вече внасяли подобен референдум, и на трето место да разбие управляващото мнозинство. Не, че не цениме мнението на хората, напротив, винаги сме го ценели. Но това се прави преди да влезем в Европейския съюз, преди да подпишеме за еврото, преди да поискаме конвергентен доклад. А не в края на процеса. И сега, понеже президента Радев знае, вижда, неговите хора чуват, че конвергентният доклад ще бъде добър. Еврокомисар ще дойде да го прочете.
Вече имаме увереността, която идва и от данните на Евростат, че отговаряме на тези критерии, така че ние очакваме положителен доклад, но докато не излезе доклада, всичко е въпрос на хипотеза. Ако докладът е положителен, има ли нещо, което може да попречи на България да въведе еврото от 1 януари? Всъщност доклада, както казах, дава началото на процедурата за отпадане на дерогацията. В смисъл на това дали България, която е отговорила на критериите, защото доклада ще каже за това дали България изпълнява онези изисквания, към които всеки се стреми. Да има по-нисък дефицит, да има по-нисък външен дълг, да има по-ниска инфлация. Нека да уточним нещо важно. Ние не сме за или против еврото, а сме за или против включването в еврозоната от 1 януари 2026 година. Тоест вие сте да влезем, но на по-късен етап, както казва и президент. Аз бях в правителство, което подадохме молбата за членство в Европейския съюз, края на 1995 година. След това станахме член на Европейския съюз. Много правилно, всички искахме, успяхме 2007 година. Управителният съвет на БНБ отказва да се произнесе какви са ползите и отрицателните рискове за България, тъй като те представиха в парламента по искане на нашата парламентарна група, подписано от мен и госпожа Нинова, беше тогава председател на групата, представиха един работен доклад, който имаше плюсове и минуси от експертите на банката. Той не беше обсъден от управителния съвет на БНБ, не беше подписан от управителния съвет на БНБ, не беше подписан от управителя на БНБ, а от негов съветник. Първо, влизането в еврозоната, за съжаление, не гарантира сериозен банков надзор и стабилност, тъй като при кризата от 2008 и 2012 година еврозоната изпадна в страхотна финансова криза, от която не е излезнала и в момента, тъй като в момента основните, не само Европейската централна банка, централните банки на Белгия, на Холандия, на Франция се намират в състояние на загуби от по 3-4 милиарда евро до 9 милиарда евро близо на Европейската централна банка, 20 милиарда евро загуби на Бундесбанк, основната централна банка на еврозоната. Говори се, че едва ли не ще плащаме дълговете на другите европейски държави и се дава пример Франция, че едва ли не България ще плаща дълговете на Франция. Пълни глупости. Никакъв шанс. Няма нито в договора за присъединяване, нито в договора за функциониране на Европейския съюз клауза за финансиране на други правителства. Имаше един доклад в рубриката Working Papers на Международния валутен фонд, мисля, че беше 52, който се казваше оценка на ефектите от мутуализация на дълговете в еврозоната. Тая работа, за която говорят, че ние няма да поемаме дълговете на страни, които са закъсали, ви погледнете доклада и ще видите, че в момента се подготвят количествени оценки на ефекта, когато това стане. Не ако. Не ако, да. Разбира се. Вижте, не може една система да продължава да задлъжнява. Рано или късно тя трябва да бъде спасявана. И тя ще бъде спасявана за сметка на тези, които не са толкова задлъжнели. А ние, ако направите съпоставка, ние сме една от трите страни, които са с най-ниско съотношение между дълга и БВП. От порядъка на 23-24%, заедно с гаранциите, ако сложим. Да казвате, че Урсула ще ни сточи сметките, ако не си изхарчи заплатата, че задължително като влезем в еврозоната ще има инфлация. Защо са тези аргументи, които те са и икономически, и логически, извиняйте, но това са комични аргументи. Ще открадне Урсула нашите спестявания в банките. Защо от Възраждане лансирате такава смехотворна работа? Знаете ли, като си говорим за хората, които ръководят Европейския съюз, понеже вече ги познавам и отблизо, мога да ви кажа, че никоя простотия те няма да пропуснат да направят, ако решат, че им е изгодно. Просто това са хора, които са тотално скарани със здравия разум и дори това, което на вас, на мен, на много хора ни звучи като абсолютно налудна идея, като нещо, което е абсурдно да се случи, те са в състояние да го направят, ако решат, че това по някакъв начин им е изгодно. В момента Европейския съюз, неговите лидери подготвят 17-тия пакет санкции срещу Русия. Той е готов вече. Той е готов. Да омаломощим руската икономика, да смажем Русия. Ядрени санкции ги наричаха. Очакваше се за месец, 2-3 Русия да се срине, да падне, да умрат хората от глад, да се надигнат, да свалят Путин. Бих искал да направя няколко изказвания относно валутния борд, който помогнах да бъде въведен през юли 1997 година. Валутният борд, който сложи край на хиперинфлацията в България, функционираше отлично, въпреки редица външни кризи, както и преди една вътрешна криза, свързана с случая
с търговските банки, защо да се оправя това, което не е счупено? Това е моето мото днес. Защо да се поправя нещо, което не е счупено? Валутният борд работи много добре и не се нуждае нито от поправка, нито от замяна. Очевидната замяна, за която става дума, е въвеждането на еврото на мястото на българския лев. Чувал съм много аргументи и коментари относно премахването на валутния борд и замяната на лева с еврото. По-голямата част от тях смятам за повърхностни, дори до степен да бъдат смущаващи. Повечето от тези аргументи идват от политическата класа в България и от така наречените професионални елити от различен характер. Считам, че тези аргументи са неверни и подвеждащи. Валутният борд и левът трябва да бъдат запазени, като основната причина за това е, че запазването на паричния суверенитет е от съществено значение. Важно е България да запази възможността да продължи с лева, който всъщност е клон на еврото. Вие вече сте в еврозоната на практика. Но какво ще стане, ако еврозоната изпадне в криза и пожелаете да я напуснете? И да преминете към доларовата зона, златната зона или към друга стабилна валута. Няма да имате тази възможност, ако се откажете от валутният борд върху лева и го замените с еврото. Сигурно господин Костадинов е добър учител по история. Съвестен, чел си книжките. Когато дойде време да разсъждава за финанси, той е неподготвен. И е събрал някакви древни пенсионери, които халхабер си нямат какво. Стив Ханке, Стив Ханке е на не знам на колко, сигурно на 90 години и няма идея какво се случва в България. И той е изкофял. И някакви други пак споменаха там Дела Розиер е сигурно 95-8 годишен, нали, смисъл. Тези хора имат нужда от топлина и съдействие от роднини и така нататък, не да дават такъв, какво ще става в България. Имайки предвид, че сме във валутен борд, ние де-факто нямаме собствена политика. Ама Стив Ханке ни казва, не приемайте еврото. Стив Ханке, ако погледнете изказванията му от последните 4-5 години, защитава тези, които, нека да кажем, в най-добрия случай са доста грешни. Защо толкова държави в Евросъюза не приемат еврото? Кои са тези толкова държави? Полша, Унгария, Румъния. Защо? Швеция. Така, Дания. Да започнем с Полша, Унгария и Румъния. Не изпълняват критериите. А ние ги изпълняваме. Да, точно така. Нашата икономика е по-добра, нашата конкурентна способност е по-добра, покупателната способност е по-добра. Така. Румъния в момента е на 7% бюджетен дефицит. Те са в процедура от Европейската комисия за свръхдефицит вече 4-та година. Докато ние в най-голямата криза успяхме да удържим дефицита на 3%. И нека тези, които са срещу еврото и които искат суверенитет, да излязат и да кажат, искаме да махнем валутния борд. И тогава да видим българските граждани как ще гласуват директно с джоба си и се обърнат левовете в евро в момента, в който се каже махаме валутния борд. Нали така? Защото това е алтернативата. Или влизаме в еврозоната, или се маха валутния борд. Това е изхода от този валутен борд. Ако си говорим за суверенитет, в момента нямаме никакъв. Защото даже не седим на масата, а само приемаме решенията през валутния борд. Така че... Ама с банката, когато приемаме решението, ние сме много малка част. Да ще бъдем ли пълноправни там? Абсолютно пълноправни сме, както сме абсолютно пълноправни и в Европа. За всяко едно решение ние имаме глас. За всяко едно решение, голяма част от тях, имаме и право на вето. Много се говори за загуба на суверенитет. И аз наистина съм така благодарен, че имало е така разумна гледна точка, когато сме влезли в валутния борд 1997 година. Имало е хиперинфлация, трябва да овладеем. В момента има 29 държави на валутен борд. 27 от тези 29 държави са бивши колонии на Англия и на Франция. Бенин, Габон, Камерун, Конго, Мали, Нигер, Сенегал,
Того, Чад. Защо? Защото това е била система, когато колонизатора дава политиките, паричните политики на колониите си, без да ги пита какво мислят те. А сега няма ли да стане също? Сега, когато влеземе в еврозоната, ние спираме да сме просто получатели на инструкции и сядаме на масата. Окей, наречете ме копейка, ако щете даже и кухалейка. Но няма да влезна в окопа, щото на Европа дъската и хлопа. Толкова ни надупиха мръсниците, че посягат даже на мариците. И как да кажеш спасиба на някой, дето иска да те шиба? Знам, че е важно да има келепир, по-важно е обаче да има мир. Имам интерес към войната, мижав, точно като президента Рижа. Съвета на Европейския съюз е приел няколко регламента по въпроса. Един от които е 2069 от 2005 година, впоследствие променен, в който много ясно се дефинират понятията. И става ясно, че под приемане на еврото се разбира онзи момент, в който Съвета на Европейския съюз се събере и на базата на данните дали една държава е изпълнила условията за конвергенция, реши с конкретно решение, което има констативен характер. Или Съвета на Европейския съюз казва: Република България е изпълнила или не е изпълнила условията съобразно изискванията за конвергенция. Първи етап. Това го чакаме сега през юни. Това го чакаме през юни, да. След това обаче трябва да има ново събиране, на което вече да се определи съответната дата за въвеждане на еврото. Това означава, че ако ние приемем, т.е. има констатация, че сме готови, на 1 юли еврото, ще имаме един едномесечен период, това е уредено също в европейските регламенти, за да се вземат съответните мерки, като, обърнете внимание, европейският законодател е дал възможност на всяка държава сама да прецени колко е готова. Включително готова ли е с съответните правни инструменти, закони, наредби, правилници и така нататък. И самата държава да прецени дали трябва да премине през един преходен период. Този преходен период може да бъде до 3 години. Българската държава обаче през миналата година, през август месец, вече прие закон за въвеждане на еврото. Да сте чули някой да говори за този закон? Какво е приела нашето Народно събрание? Че ние сме толкова добре, финансово стабилни, подготвени юридически със съответната законодателна уредба, образовани по темата, с необходимата достатъчна информация, че няма нужда да използваме никакъв преходен период. Тоест, незабавно и веднага, на 1 юли, еврото се приема и на 1 юли то се въвежда. Тръмп таката. Ква стана тя? Няма вече сделка зеленска. Let's make America възрожденска. Тръмп таката. Ква стана тя? Няма Байден, няма и Майдан. Няма файда вече от прайда. Лъгаме, лъгате, лъгани, лъгави. Лъгаби ТВ. Водещи прости едни и същи гости, социолози в наведени пози. Киряк Стефчо не иска левче, иска евро и да бъде шефче. Нищо, че му личи, че е кръгла нула. Зор му е да се снима с Урсула. За мен влизането в еврозоната е най-доброто нещо, което може да се случи на България. За мен влизането в еврозоната има само позитиви. Не приемам нито един от аргументите на критиците. За мен те не са икономически, а са само геополитически. Повече търговия, инвестиции, туризъм, по-висок кредитен рейтинг и забогатяване на всички български граждани. На второ място по-добра стабилност за банките и за финансовия сектор. И на трето място най-важното според мен, това е международен имидж, авторитет и престиж. Сигурен съм, че когато влезем в еврозоната, ще махнем най-големия риск, който се е случвал в България в последните 70 години. Нека да кажем така, 1952 година, девалвация 1:100 на българския лев.
1962 година, девалвация 1:10. 1999 година, девалвация 1:1000. В последните... Само да вметна. Това не е девалвация, деноминация. Става дума за нещо съвсем различно. Не ги бъркайте. Да, взимате... Като това, което направихме 99-та година, когато махнахме 3 нули. 3 нули, точно така. Това не е девалвация, това е деноминация. Само да ви кажа, за да имате деноминация... Загубите на Европейската централна банка втора година са 7,9 милиарда евро 2024, 7,89 милиарда евро 2023. Бундесбанк загубата е 20 милиарда евро 23-та, 20 милиарда евро загуби 24-та. Бенка Френс 7,7 милиарда загуби. Нидерландия 3,5. Белгия 3,4. И какво от това? Сега ще ви кажа какво от това. Общо според Фич загубите на еврозоната годишно на системата са 160 милиарда евро. След като имахме толкова много фалити на банки през годините у нас, след като се случи КТБ, след всичко, което плащаме така или иначе години наред по-късно, няма ли да ни помогне това Европейската централна банка да контролира още по-силно Българската народна банка, професор Гечев? Европейската централна банка и другите банки няма да могат да помагат на търговските си банки, тъй като те трябва да си покриват загубите. И ако не дай си Боже възникне криза, вече системата на Европейската централна банка и националните банки няма да имат ресурс да помагат на банките си, както беше през 2008 и 2012 година. Така ли? Сега знаете ли, аз тук няма да изразходвам нашите скромни минути да говорим за някакви технически маловажни въпроси от рода на финансовото състояние на западните банки. Само ще забогатеем. Няма нито една държава, която е влязла в еврозоната и е обедняла. България в еврозоната ще продължи да се приближава към средното европейско ниво. За справка няма нито една държава от 20-те в еврозоната, която иска да излезе. Тези хора, които са състоятелни, които са икономически активни, те не се плащат от еврото. От еврото се плащат хора, съжалявам, обаче това са хора, които са по-скоро от тази група, която фърля по 5-6 хиляди лева от балконите, за да помогне народната полиция, нали, в смисъл. Недобре информирани и това не бива да виниме, че нямало кампания, не знам какво, ама чакайте, за всеки човек е задължението да бъде образован, част от българската конституция. Така е, че цените ще бъдат и в левове, и в евро, няма да има рязко поскъпване, това е ясно. Хората, които са в бизнеса, знаят изгодите, значи тях няма какво да им обясняваме. Хората, които пътуват, също ще бъдат улеснени. Елементарен пример с 1 милиард близо транзакционни разходи. Значи, това са разходите, които на малки парченца всички правиме, за да дали в бизнеса, дали при пътуване, да сменяме лева в евро и еврото в лев. И това са 1 милиард. Те ще станат тук. За Гърция тя е емблематичен пример с фризиране и масажиране на данните, скандали, които гръмнаха буквално месеци след присъединяването на страната в еврозоната. Но всъщност, когато излъжете тези критерии, за да влезете, след това плащате една цена, която е изключително висока и тя е на гърба на данъкоплатците. Само за сведение ще кажа, че 2001 година, когато Гърция влизаше в еврозоната, тя имаше 82% от стандарта на живот, който е в Европейския съюз. Това е брутен вътрешен продукт на човек по паритет. Да. В момента те имат 69% стандарт. Тоест в момента те са с по-нисък стандарт спрямо средноевропейското, отколкото когато влязаха. В момента техният стандарт е близък до нашия. Ние сме 64%, те са на 69%. Всъщност тая кошница с ефектите лека по лека се поизпразни. Позитивните ефекти изчезнаха и в момента останаха само негативите. Тоест от тук нататък ще трябва да се плащат многото поети задължения, от тук нататък ще трябва да бъде помагано на страните, които са с меко казано хлабава фискална дисциплина, такива като Италия, Испания, Португалия, Гърция. Ако заплатата този месец трябва да си я получим, до 6 месеца, ако не сме я похарчили, тя изчезва от сметка. Парите ни вече няма да бъдат наши. В един момент те ще ми вземат спестяванията. И въпросът е сега как те да бъдат присвоени. Това ли искаме за България? Това ли искаме за собствените си доходи и спестявания? Наистина ли Европейският съюз ще ни конфискува спестяванията, както твърди евродепутатката от Възраждане Рада Лайкова? Краткият отговор е не. В свое участие в подкаста на Мартин Карбовски, тя каза, че в Европейския съюз се обсъжда да бъде поставен срок на годност на всички лични спестявания на хората. С други думи, ако не изхарчим парите в сметката си до 6 месеца, те ще ли да ни бъдат взети от Европейския съюз? Това не е вярно.
Европейският съюз не предвижда да има достъп до спестяванията на хората. Това би било незаконно. Подобно действие противоречи на принципите на Европейския съюз, сред които е и правото на собственост. Няколко скорошни действия на Европейската комисия стоят в основата на твърденията на Рада Лайкова. Едното е представянето на така наречения съюз на спестяванията и инвестициите в края на март месец тази година. Това е инициатива, която цели да насърчи гражданите да инвестират доброволно в стратегически дейности на Европейския съюз, като зелената трансформация, технологичните иновации и отбраната. В гостуването си в YouTube канала на Мартин Карбовски, Рада Лайкова твърди, че има и още два механизма, чрез които Европейският съюз може да отнема нашите спестявания. Това били по нейни думи проектът за цифровото евро и така наречения план за въоръжаване на Европа. Нищо от това не е вярно. В момента върви едно тъпо клише, че ние при положение, че сме свързани заради валутния борд към еврото, това едва ли не е нещо, което няма да промени пейзажа, само че, разбира се, логичният въпрос е първо, ако няма да промени нещата, защо толкова се напъваме да влезем. Вижте, суверенитет е правото да взимате независими решения на територията, на която населявате и която управлявате. В момента, в който влезете в еврозоната, вие формално пак ще си запазите правото на суверенни решения, но в момента, в който тия суверенни решения противоречат на решенията на Брюксел и така нататък и Франкфурт, това означава, че просто ще ви заключат парите, както стана в случая с Гърция, и ви искате или не искате, ще трябва да ги отмените. Пак напълно суверенно. В момента целта на вкарването на още и още страни в еврозоната не е, защото има някаква икономическа логика, а именно за да могат тези страни да бъдат притискани. В момента търговските банки имат резервни сметки, които са открити при Българска народна банка. БНБ е единствената, която може да ни заключи сметките, но тя не го прави. В момента, в който влезете в еврозоната, резервните сметки вече ви се прехвърлят в ЕЦБ и ключа от вашите резервни сметки държи именно Европейската централна банка, където, както ви казах, решенията се взимат с мнозинство на страните членки и то решения, в които БНБ и нашите представители ще участват в момента едва в едно от всеки две заседания, само в половината заседания. Това сигурно философите го наричат софизъм. Използваш верни факти или полуверни факти и доказваш грешни тези. Няма полуверни, те са на Евростат факти. Господин Гечев, вие цял живот ли сте бил против влизане в еврозоната? Не, аз съм подписал влизането в Европейския съюз, а не съм против еврозоната. Вие казахте, че ние незабавно трябва да влизаме в еврозоната, но може ли да обясните защо кралство Швеция, кралство Дания, Чехия? Къде искате да бъде България? Аз искам да бъде в сърцето, да бъде първокласна европейска държава. Вашето сърце, тук ако сложите ръка на сърцето, последните 40 години ви тегли някъде другаде. Сигурно ви тегли към Съветския съюз, ако има такъв. Вие искате България да не бъде в Европа, да бъде някъде в Евразия, в БРИКС, ако има такова нещо като БРИКС. Какво искате вие за България? Трудно се кара народа на празна тепсия да мрази Русия. Окей, наречете ме копейка, ако щете даже и кухалейка. Но няма да влезна в окопа, щото на Европа дъската и хлопа. Данни на БНБ. Слушайте сега, член 3 от протокол номер 4 на закона на Европейския съюз пише какви са целите на Европейската централна банка: да определя и осъществява паричната политика, да осъществява валутни операции в съответствие с разпоредбите на член 219. И на страницата на Европейската централна банка третата цел е, цитирам дословно, там е на български язик преведено, да държи и управлява официалните резерви в чуждестранна валута на държавите членки. Точка. 40 милиарда Ама как изобщо сте по принцип за еврото, ако това е проблем? Чакайте, аз не казвам, че това е толкова страшно, тъй като всички страни членки на еврозоната, техните валути се управляват. Така. Но казвам, тогава какво е притеснително? Ами притеснителното е, че вече няма да ги управляваме ние, ще ги управляват в Франкфурт, в интерес на кого? На Франция и Германия или на България? Вие постоянно изкарвате страшни аргументи колко е лошо в еврозоната. Това нещо сега, в момента нашите зрители, които разбират или не разбират, какво ще си помислят? Че Европейската централна банка ще ви открадне резервите. Ви така казвате. И ще ги управлява в полза на други. Това така ли е? Така ли е? Бюджетният дефицит какъв е на еврозоната? И аз като коалиционен партньор подкрепях всичките им глупости. И винаги ви казвах, това, което правим е грешно, но такава е коалиционната култура, ако искаш да има правителство. Сега те, ако бяха честни, също щяха да признаят това, което са направили. Ще забогатее. Защото най-малкото, като отиде в Кауфланд... Ето сега ще ви обясня. Отивате в Кауфланд. Всяка една стока, която е внесена от Европа, са платени едни пари на банките, да се обърне от евро в лева.
Най-малкото това ще бъде спестено на българските граждани. Изведнъж повече хора има по ресторантите, повече хора има, които в момента могат да си позволят да купуват стока. Виждаме повече хора, които тръгнаха на почивки из България. Нека да си го кажем, да не ползваме чуждици. Има кампания да се излъжат хората, за да ги е страх. И тази кампания се провежда изключително агресивно, но тя няма да бъде успешна. В този исторически момент за България, в който виждаме, че има един реален шанс да се доближим и да сме в сърцето на Европа, където принадлежим, ни се пробутва един фалшив и реално противозаконен референдум, който измества теми като насилието сред младежите. Това е най-голямото безобразие, което би могло да се случи. В националния план на Хърватия, като дата за въвеждане на еврото е посочена еди коя си дата. Съвета на Европейския съюз въобще не коригира, не коментира, не обсъжда датата. Той я приема такава, каквато е определила Хърватия. В България какво се случи? Имахме национален план за приемане на еврото. 2 пъти беше променяна датата. Миналата година, през юли месец, Народното събрание със свое решение задължи Министерския съвет да предприеме всички необходими мерки. И ако се вземе решение, че България е готова да приеме еврото към 1 януари 2025 година, ние да го въведем към 1 юли 2025 година. През август месец Народното събрание прие този закон за въвеждане на еврото, с който съвсем ясно каза, че няма да има преходен период. Народното събрание само си противоречи. То решава този въпрос и то с закон. И в същото време казва, това е въпрос, който не може да бъде решаван от България. Той е уреден в ратифициран договор. Това не е вярно. И това са големите лъжи, които се разпространяват. Разпространяват се с цел да бъде осуетено правото на българина за първи и единствен и последен възможен път да каже своята дума, за разлика от много други стари демокрации и по-нови демокрации в Европа. Втората голяма лъжа е, че има решение на Конституционния съд, с което се забранява провеждането на референдум за приемане на еврото. И това не е вярно. Конституционният съд не се произнася с принципни решения, когато обсъжда дали е конституционно съобразно или не решение на Народното събрание. Но когато се произнася по акт на Народното събрание, той има предвид дали е спазена процедурата при приемането на този акт, конкретната процедура. Дали самото решение е взето в съответствие с принципите на Конституцията. Една държава не бива да се отказва от своя паричен суверенитет, което неизбежно ще се случи при присъединяване към еврото. Ще направя още 2 важни уточнения. Никога не е имало експертен доклад относно преминаването от валутен борд към евро. Аз заедно с Жак Деларозие в Париж и Джон Гринвуд в Лондон предложихме да изготвим такъв експертен доклад. Ако това бъде поискано от правителството, парламента или Българската народна банка. И по тази оферта сме получили пълно мълчание. Очевидно е, че щяхме да изготвим доклада безвъзмездно. Вторият важен момент е, че българската общност винаги е била против. Мнозинството от хората се противопоставили на замяната на валутния борд и лева с еврото. И техните представители в политиката са действали в разрез с волята на обществото. Именно политиците са тези, които настояват за преминаването от валутния борд и лева към еврото.
Но българите виждат нещата по различен начин. Те ги виждат по същия начин, по който ги виждам и аз. Защо да се поправя нещо, което не е счупено? Хората имат достатъчно здрав разум, за да осъзнаят, че валутният борд работи много добре, работил е отлично, устоял е на редица външни кризи, както и на една вътрешна. При това в условията на значителна вътрешно-политическа нестабилност. Валутният борд донесе икономическа стабилност въпреки политическата нестабилност в страната. Защо тогава да се променя? Защото за това смятам, че най-добрият път е да се премине от представителна към пряка демокрация. Да се поеме по швейцарския модел и се проведе референдум, който вече са подкрепили идеята за такъв референдум. За да бъде той напълно легитимен, смятам, че референдумът е правилният път. И вярвам, че преди да се проведе, трябва да има официален експертен доклад, изготвен от истински специалисти, хора, които действително са проектирали и въвеждали валутни бордове, или както се е в случая с Мусю де Ларозие, бивши изпълнителен директор на Международния валутен фонд, бивш управител на Банката на Франция и бивш президент на ЕБВР в Лондон. Театралност има и във вашето поведение, господин Волгин, като казвате, нали, пак фанфари свирят, страшно е, страховете на хората, край идва еврото, умираме. Като влезе еврозоната и България загива. Нали, това е вашата теза. Не е това. И всичко става много страшно. Последната битка за България, нали, това еврото е последната, това е вашия слоган, вашия лозунг. Това означава, какво означава? Че Германия, Франция, Италия, те са си загубили последните битки. Има неща, които са свързани с това дали си готов или не. И когато не си готов, е по-добре да не скачаш в морето и да се удавиш. И още един, нали, знаете, че един от основните аргументи на привържениците на еврото е, че като влезем в еврото, заплатите ни ще се вдигнат, България изведнъж ще забогатее, ще стане много прекрасна и много чудесна. Аз се питам, защо този аргумент, толкова ли са глупави, примерно, управляващите в една Полша, или в една Чехия, или в една Швеция, или в една Великобритания, докато беше член на Европейския съюз. Забогатяването не зависи от това дали си член на еврозоната или не си. Добрият живот зависи от това дали имаш работещи институции, дали имаш борба с корупцията, дали имаш върховенство на закона, и заплатите ти ще се вдигнат, когато имаш добри управляващи, когато имаш отговорни бизнесмени, а не дали ще плащаш с евро, с долари, с юани, с левове или с рубли. Но Възраждане това го правят и въобще противниците на еврото това го правят с каква цел? Трябва да ги питате, не знам. Не знам, но според мен търсят някакви политически дивиденти, използват тази относително нова технология в политиката, която се казва Fear, Uncertainty, Doubt, страх, несигурност и съмнение. Първо ги посяваш пропагандистки и после казваш, чакайте, спокойно, аз имам решение за това. Нали, примерно, ние ще запазим лева, ще излезем от еврозоната, ще ви закараме в степите на Казахстан, къде ще копаеме редки метали или нещо. Все едно какво, нали, някакви такива... Те всъщност, между другото, ни казват какво не трябва да правим, но никога не казват какво трябва да правим. Трябва ли българските граждани да се произнесат за приемането на еврото от 2026 година на референдум, както настояваше президента? Внезапно заяви това на Деня на Европа. Категорично трябва да се произнесат, тъй като българските граждани имат право на глас. Те решават дали за или против. Няма да се правя на юрист да казвам дали трябва да има референдум. Само ви обещавам едно нещо. Ако случайно по някаква причина има референдум, ще ме видите сред организаторите на инициативен комитет, който да агитира за еврото. И смятам, че когато българските граждани бъдат информирани, те дори на референдум ще подкрепят влизане в еврозоната. Само след месец ние ще имаме положителен конвергентен доклад. И да предупредя, че ако това се допусне и отидеме към референдум, може да забравите за еврозоната. Не 26-та, 36-та ще стане и няма да има такъв. Този прозорец е оставен за България. Както виждате, колегите от Румъния нямат този шанс. Провежда се такъв референдум и народа казва, ние не искаме да се приеме еврото. Може ли Народното събрание да го изпълни? И тогава
Конституционният съд казва, това решение не може да бъде изпълнено, защото приемането на еврото, ние говорим за оня акт на Съвета на Европейския съюз, който сега чакаме, защото това е уредено в член 140 от договора за функциониране на Европейския съюз. Това решение се взима от Съвета на Европейския съюз с една сложна процедура, в която са намесени доклади, предложения на Европейската комисия и така нататък. Но въпроса, дали да имаме преходен период и дали този период да бъде 1 месец, 1 година или максималния 3 години, е въпрос, който може да бъде решен. Тоест, той е изпълним. Ако проведем такъв референдум, Народното събрание ще каже, хайде сега да променим закона за въвеждане на еврото. И там ще напишем, че еврото се въвежда като единствена парична единица в България 3 години след датата на приемане. Това е решението. През цялото време битката в медиите и във Фейсбук и едни срещу други ние заставаме за и против еврото. А не е това. А всъщност не е това въобще разговора. Ние не знаем в какво състояние е икономиката ни. Видяхте какви проблеми имаше с приемането на закона за бюджета. Планираха се да се изтеглят 19 милиарда кредити. Вече част от тях постъпиха в хазната. От друга страна, предстои ние да даваме едни огромни пари за въоръжаване на Украйна. Нали, има такава битка и такива решения на председателката на Европейската комисия. Предприети са такива действия. Ние не знаем в какво положение ще бъдем. В европейското законодателство са предвидени възможности за реакция при такива кризи. От друга страна, ние може да напуснем валутно-курсовия механизъм. Така че възможности има. Влизането в еврозоната не е само да си сменим парите. Последиците са много по-сериозни и икономистите подробно ги обясниха. Ние губим финансовия си суверенитет. Президента беше упрекнат, че това е популистки ход. Не е популистки. Това е последната възможност, в която българина може да бъде питан. Няма друга. И ни я дава Договора за функциониране на Европейския съюз и регламент 2069 от 2005 година. Не аз, не българския закон, европейското законодателство. Значи на изборите ни казват колко е важен вашия глас, колко сте важни вие, изберете нас. А когато стане въпрос за референдум, ние сме прости, ние не разбираме, ние не можем да осъзнаем дори смисъла на въпроса. Това е популизъм.